Обикалене и пиене Дейвид Уилкерсън, 1 септември 1978 година Алкохолът е далила на новото време, целящ да ослаби църквата и да ограби от силата й. Наблюдавам някои неща между младежите днес, които наистина ми разбиват сърцето. Отидете на който и да е рок-концерт и наблюдавайте как младежите се улюляват под високата музика, на сцената дива и демонична група наркомани, облечени в отблъскващи дрипи, плюят и крещят по техен си начин сред аборигенските звуци. Крещящи тинейджери протягат ръце, умолявайки да бъдат докоснати или видяни, заплюти или напсувани с някакво нецензурно действие. Това е непрестанно движеща се маса от обладани тела, размятащи се коси и ръце, скачащи, падащи, повечето от тях са другилени. Те повръщат, припадат, падат един върху друг в жалко подобие на фалшив екстаз. Наблюдавайте ги. Лочещи бира из паркингите преди концерта. Колите им са превърнати в мобилни барове и спални. Това е някакво алкохолно съсезание за ученици, които нарочно искат да се надрусят до козирката, някои от тях трябва да бъдат внесени на концерта от полупияни приятели. Други са зарязани навън, паднали върху храсти и контейнери за буклук, припаднали в пиянски унес, а други са се превили от стомашни болки, докато страдат между паркиралите коли. Приличат на военни жертви, оставени ранени и кървящи от отстъпващите войски. Вътре като предвкусване от ада, сатанинска реклама, показваща ни как изглежда самото нещо – сексът и пънк жаргона се леят от огромните усилватели. Прилича на ниагара от мръсотия и арогантност. Хапчета и трева се подават от ръка на ръка, като животоспасителни лекарства. Хапчетата се пият с бира. Тревата се редува от големи глътки вино и уиски, сипани от термоси. Алкохолът те смъква от действието на по-силните наркотици. Музиката е висока, насилието много, много секс, много дрога, много бунт. Всички са в настроение от алкохола. Отвратително депресираща гледка е да седнеш на балкона сред тях, гледаш върху море от нервни, дрогирани младежи. Изведнъж ще те осенява. Тези деца всъщност се покланят на дяволски алтар. Те боготворят тези обладани от демони и изпълнители, макар да знаят, че те са против Христос, против Бог и против държавата. Опоените с дрога и алкохол създания са като топчици глина, моделирани от ръцете на търговски дяволи. Приличат на водени на заколение агнета. Чувстваш смразяващата тъмнина на пуснатите на свобода демони. Почти можеш да видиш дявола, вееш на тълпата, пая си, ловяш ги един след друг. Те шават и се гърчат, като опитващи се да се освободят същества. Да ги видиш как излизат от концерта е все едно Гледаш погребално шествие. Смъртта на духовна смърт витая навсякъде. След цялата тази пира, дрога, дивашка музика, викане и танци, те продължават да са празни и самотни. Върху греба си носят товар по-тежък от този, с който влязаха на концерта. Дойдоха с надеждата да намерят свобода, исках избавление, нещо, което да облегчи празената дълбоко в тях. Вместо това, те си тръгват с още по-голяма болка качват се върху бързите четири колела, за да прекарат нощта в пиене на бира. Ако концерта не задоволява нуждите, вероятно цяла нощ обикаляне и поркане ще ги задоволи. И дори възможността от катастрофа не може да ги спре. Дори когато видят младите си приятели, откарвани с линейки с виещи сирени, напълно примирени могат да присъстват на погребението на близък приятел, като че искат да кажат «Ех, поне най-накрая намери покой». Няма повече търсене, няма повече боричкане, смъртта го избави от тази празнота. Кои са тези другирани ученици? Звучи отвратително, но точно такова е. Звучи пресилено и преувеличено, но не е. Кои точно са тези хиляди пиещи и другиращи се деца, които се тълпят на концертите и обикалят и пият до сутринта? Улични скитници? Млади ефтини проститутки? Жертви на гетата? Мизерстващи деца? безбожни антихристи? Не. Повечето от тях гледат право в очите и заявяват Аз съм християнин. Ходя в първа църква. Родителите ми са добри християни. И това е точно така. Можете да ги видите седящи в църквата с семействата си всяка неделя. Някои от тях пеят хора. Други са активни в младежкото служение. Уважават Бог, не са разочаровани от Исус, а понякога дори прелистват Библията. Тези съвременни млади пиячи карат скъпи коли и джипове. Родителите на по-голямата част от тях нямат ни най-малко представа до къде се е докарали децата им. Те лъжат родителите си с вид на наимност. Това, което ме натържава най-много относно тези обикалещи, пянстващи, самозаблуждаващи се християни, е, че родители, служители, младежки лидери и църквата изискват от тях толкова малко. Църквата като цяло е съгласна с пиянския начин на живот. Пасторът се страхува да говори против дивашката музика, дреки и концерти, пиенето без задръжки, свободен секс, защото се плаши, че те ще го отблъснат и ще напуснат църквата. Младежките пастори поставят джеббокс в салоните за развлечение в църквата, така че децата да са в състояние да задоволят апетита си за хард-рок след кратичко молитвано събрание. Много често пастора, младежкият лидер, родителите и половината дякони не могат да накарат децата да стоят далеч от алкохола, просто защото и те пият. Пасторът обича вино. Родителите пият коктейли. Дяконите се наливат с бира. Тези попиващи си светци са в основата на тази вълна от пиянство, която днес помита нацията и разрушава хиляди от най-добрите ни младежи. Покажете ми човек на вона, който пие, макар и съвсем малко, и аз ще ви покажа малодушник, който се страхува да проповядва истината. Лично познавам служители, които не близват алкохол, но които се страхуват да говорят за пиене в събранията си, защото не желаят да се навлекат нева на богатите и влиятелни членове на църквата. Ако се изправят като Божий пророк в събранието и извикат срещу цялото това вино смучене и наливане с бира, ще ги хванат за ушите и ще ги изхвърлят през вратата търсят се смели проповедници. Къде са всички Божии мъже, призовани да бъдат пастори, младежки лидери, младежки съветници? Къде са всички тези, които наистина обичат младите хора, за да ги предизвикат директно за ужаса от пиенето? Стига вече с този безградначен, мишкарски подход към бездравствеността и пиянството. Стига вече с целият този глупав разговор, че не искаме да нараним или засегнем младежите, които обичат да пият с техните съученици. Стига и с тези небиблейски изтъквания за някакъв нов морал, който ни дава повече свобода да пием смярка. Стига с лъжите, че Исус и Павел пиели вино и че християните, които не са под закона, могат да правят също. Господи, дай ни служители и родители с достатъчно морал да спрат този потоп от толерантност, който позволява пиянствата и прелюбодействата след младите. Още колко от децата ни трябва да се алкохолизират и да се превърнат в отрепки на обществото, преди да кажем стига? Още колко хиляди тинейджери трябва да бъдат жертвани на пивоварните отари, преди да се ядосаме достатъчно, за да проговорим? Какво трябва да стане, за да се убедят пиящите светии, че са се превърнали в най-големия препани камък, с което това поколение се е изблъсквало? Кога ще проумеят служителите, че мълчането им по този проблем се възприема като одобрение на пиянството? Стига вече бира и библии. Стига вече християни с коктейли. Стига вече пиващи светии. Това поколение е имало достатъчно мъгливи морални стандарти, които позволяват да става каквото ще начин на живот. Писнало име от проповедници на Евангелието, които оправдават греховете им. Загубили са цялото си уважение към църкви и пастори, които вече не изискват от тях да излязат от света и да бъдат отделени и чисти. Пиячите трябва да бъдат предизвикани. Това поколение се нуждае и желая послание, което изисква повече святост, повече самоотричане, повече любов към Исус, по-голямо отделене от деградиращия свят. Те не се нуждаят от това някой пиваш си бира светия да ги потупа по раното и да им каже – Просто вярвай, бъди умерен във всичко. Окей okay, си. Малко пиене е добре, стига да стоиш в църквата и да правиш добро. Някой трябва да каже на това пиещо и голяещо поколение ти си смъртноносна грешка. Точно тук и точно сега аз предизвиквам всеки млад човек, слушащ това послание. Аз твърдя, че пиенето на какъвто и е да е вид алкохол, бира, вино, уиски е грешно в Божиите очи. Не ме интересува колко от служителите, които познавате, пият. Не ме интересува колко от тези, които ходят на църква, пият. Не ме интересува колко пият родителите ви. Не ме интересува дали всеки политик, който нарича себе си християнин, пие. Не ме интересува дали всичките ви приятели пият. Това не променя нищо, след като Бог е загрижен. Продължава да си е смъртоносно погрешно. Знам, че с думи не мога да ви накарам да не пиете, нито пък мога или ще се опитам да ви оплаша. Някои просто ще ме отблъснат и ще се ядосат, но аз ви предизвиквам не просто като служител, но чрез святия Божий дух. Духът се движи по цялата земя днес, призоваващ честни християни към напълно предаден живот, пълно отделен от страста и похота и абсолютно въздържание от алкохол и прелюбодейство. Тайнствената сила на алкохола Алкохолът има тайнствена сила. Хората изглежда не могат да му устоят, когато нещата тръгнат на зле. Алкохолът е толкова безобиден, толкова достъпен, толкова добре приет от обществото, а в същото време може да разруши тялото точно толкова сигурно, колкото и рака. Алкохолът предлага заместителен мир, временно облегчение от болката, цяре за болешки, сърдечна и ментална скръп, точно това предложиха на Исус, когато го качиха на кръста. Нещо да си облегчи болката. Той отказа да пие. Мразаше го. Свръхестествен живот протичаше в него и той нямаше да го омърси с предложеното му от дявола питие. Не можеш да другираш Бог с алкохол, както не можеш да дрогираш и никое от истинските му деца. Както Христос, те не биха имали нищо общо с тайнствата на Сатана. Половината от цивилизования свят се другира с алкохол. Лидерите на Русия управляват с водка. Французите управляват под въздействието на вино. Тази страна е водена от Конгрес, в който большинството от конгресмените и сенаторите издават закони под въздействието на мартини и коктейли. Законите се пишат под въздействието на ликьор. Силата на алкохола е в способността му да приспи душевния живот. Пресушава съвестта, като я е закоравява, докато огрезенията е изчезнат. Води душата до вечно търсене на удоволствие. Тайнствената му сила е основана на факта, че се храни с себе си. Предизвиква унищожителен глад, който не може да бъде задоволен. Помита жертвите си чрез обещания за живот и щастие, докато в същото време ги потапя в тъмния свят на демоните, отчаянието и смъртта. Обещава им рай, а в същото време ги захвърля обратно в ада. Алкохолът е опасен, защото отдава мислите превръща обедеността в малодушие. Приспива хората за Бог и обръща сърцата от духовните неща. Алкохолът оголемява вътрешностите. Това, което причинява на душата, е много по-унищожително от това, което причинява на тялото. Превръща духовният ум в сито, което не може да задържи Божиите обещания. Истината бива обработена и отхвърлена директно от мозъка. Страстта за Бог е изместена от страст за отрова. Алкохолът се превръща в опиума на дявола, с който той дрогира човечеството толкова съвършено, че Бог е забравен. Алкохолът е средство, което умните хора използват, за да претъпят болката от скуката и празнотата в живота. Той е цивилизования метод да се превърнеш в дивак. Днес човечеството се страхува до смърт да бъде тъжно или нещастно, така че култ към доброто настроение беше измислено дявола. Членовете на този култ са хора с обременено съзнание. Алкохолът е тяхната религия и им предлага мир за вкъщи. Истината е, че алкохола е изкривяване на истината. Алкохолът е опасен, защото хората винаги търсят нещо да оживи живота им. Те виждат себе си като такива, които пропускат истинската веселба в живота, така че се опитват да се убедят, че малко алкохол ще запали нов пламък осветлене и щастие но тогава всичко се срутва и светлината става тъмнина. Откриват, че приструвките са самозаблуждения. Без Бог в центъра, нещата стават горчиви. Щастливия час става потискащ. Най-опасното нещо при алкохола е, че не можеш да спреш да копнеш за него от само себе си. Само свръхестествена намеса може да обоздае и унищожи дяволската му хватка. Това го прави греховен, точно това е тайнствената сила във формулата му, която порова, разпалва и прави безпомощни всички, които му се отдават. Алкохолът е много повече от напитка. Той е демонична измислица, създадена в ума на дявола и сервирана на света като противодействие на кръвта на Исус. Вътрешният ми свидетел. Нещо дълбоко в мен силно се противи на мисълта, че Исус Христос някога опита или произведе алкохолно питие. Дори да нямах Библия или научни доказателства да потвърдят думите ми, онова, което съм виждал с очите си, би било достатъчно. Влизам в отделение в Бруклинска болница, за да посетя 15-годишно момче, умиращо от алкохолно натравяне. Виждам младеж, отиващ в тъмната вечност, болен, разбит и в безсъзнание. Очите му са потънали в орбитите, бузите му са изпити и хвътнали. Вътрешностите му изгниват, черният му дроб е пълен с отрова. Изражението на лицето му е бледо, а косата му спластена. Виктор е започнал да пие ефтино вино на 9 годишна възраст. Когато бил на 14, ходил из улиците на кварталите за бездомни, като всеки друг алкохолик. Спял на улиците, покрит с вестници вместо одеяло. Виктор умря в тази пренаселена болница без някой приятел да го посети. Той беше просто един от многото безименни млади мъже и жени, които умират от алкохолизъм и с болничните отделения на големия ни град. Но когато погледна в умиращите им очи, ужасен от разрушението, причинено им от алкохола, молеш се над измършевелите им тела, нещо крещи вътре в мен. О Боже, синът ти Исус. Никога не би създал питие, което причинява това на деца. Исус никога не би сервирал на приятелите си напитка, която разрушава хората по този начин. Направете го някой път. Отедете до коя да е градска Морга и погледнете останките на младежи, убити в катастрофа в резултат на шофиране в пиано състояние. Вижте с очите си тези тинейджърски тела, положени на масите за десекции, докато родителите им идентифицират ледните им останки. Вие също ще се ядосате като мен. Също ще се чудите как е възможно някой обичащ Бог и уважаващ живота християнин изобщо някога да докосне алкохол. Как си позволяваме да идентифицираме Исус и Павел с такова унищожение и ужас? Как си позволяват християни да пият същото питие, което разпространява смърт и ужас из цялата страна? Седнете в лобито на някой мотел късно през нощта и наблюдавайте шествието на редовните посетители, идвайки или отивайки към клубовете и барове. За мен е толкова депресиращо. В тази претъпка на изпълнена с пушик стая се е наблъскала неспокойна група хора, опитваща си да намери щастие в шишето. Сидят и пият в продължение на часове. Разведените се опитват да заречат усещането си за провал с пиене. Пътуващ продавач се другира, опитваше да облегчи самотата и посредствеността си. Женени млади хора и все още неумъжени танцуват и се улюляват в пянски унес, опитващи се на сила да се радват на това, което много добре знаят, че ще завърши в нощ на празнота и депресия. Стават все по-шумни и по-смели след всяка чашка. Това, което постигат, това, което постигат, е няколко часа кураж, за да се изправят срещу живот на страх. Гледаш с изумление как тези, които толкова много говорят, че се наслаждават на щастието си, стават от масите и се втурват към туалетните да повръщат. Наблюдавам тези шкембести мъже, хълцащи на път за туалетната и ме си иска да заплача. Очите ми са толкова тъжни. Радостта им е фалшива и приличат на плачести за помощ. Превръщат себе си в глупаци. Излизат от туалетните улюляващи, се избърсват усти, след което се отправят към бара и започват всичко от начало. Затварянето на бара е най-грозният възможен спектакъл. Докато посетителите се олюляват в лобето на път към корите си на паркинга, те приличат на малки, изплащени животинки, на сила изкарани от хранилката. Мисълта за тези пияни шофьори, криволичащи по магистралата, е ужасяваща. Едва ходят, какво остава да карат кола и задръстаните улици. Много пъти съм виждал с очите си тези ужасни шествия, и колкото повече ги виждам, толкова повече сърцето ми ми казва, че безгрешният Божий Син никога не би могъл да бъде част от подобен свят. Исус не би поставил в ръката на човек чаша, която би го напила. Да предположим, че Христос превърна водата на хананската сватба в ферментирало вино. Ако само един от сватбарите се беше напил на тази сватба и по пътя за вкъщи беше причинил происшествие, какво би казал на съдята? Би ли казал, Исус беше. Той направи това толкова добро вино. Аз пих малко повече, катастрофирах. Всичко се случи на сватбата на една приятелка на майка му Мария. Отидете до Марди Грас, гей парад в Нью Орлианс. Вижте, одете пияни хора, котушка ще се по улиците. Погледнете всички гей кралици, разхождащи се наперено в женските си дрехи, държащи котии в бира в ръцете си. Погледнете хилядите млади ученици, падащи един връз друг в пиянски унес. Чуйте ги как вдигат тост за бога на алкохола. Хиляди от цял свят се стичат, за да пият и да празнуват. Улиците са поводели от музика, танци, голя и пиянстване. На моменти изглежда като че Ада е излязъл извън границите си и всеки се поклане на виното, уискито и жените. Ако сте победоносен християнин, ви се повдига дори от самата клетка на онова, което се случва пред очите ви. Гледката на тълпи, открито парадираще спианството си е твърде мъчна за нежното сърце. Но едно нещо е сигурно. Знаеш, че Бог е наскърбен от всичко това, защото чувстваш малка част от тъгата му в сърцето си. Тогава разбираш без никаква сянка от съмнение, че Исус и алкохола нямат нищо общо. Той се противи на самата му същност, но онова, което причинява на хората и на всяко отъждествяване с него. Библията ни предупреждава относно пиянството. Историята е доказала, че е смъртноносно вреден. А моето сърце ми казва, че е и грях. Вътрешният човек ми казва, че Исус дойде, за да ни освободи от това зло, а не да го произвежда и да насърчи употребата му. Исус направил ферментирало вино. Павел го използвал и препоръчвал Никога. Святият Дух в мен потвърждава убеждението на сърцето ми. Вече имам потвърждението на святото Божие Слово. Доказателството на науката и убеждението на вътрешния ми човек. Не се нуждая от повече доказателства.